Да изкарваш пари от интернет не е някаква магия. Не ти трябват хиляди левове за старт или куп специални умения. Това, което наистина има значение, е да намериш правилната сфера и да започнеш. И да, звучи просто, но не е лесно. Затова в това видео ще ти покажа конкретен план, който ми помогна да изкарам първите си 1000, 10 000 и 100 000 онлайн. Първата стъпка от плана е да намериш правилната сфера. Правилната сфера ще ти помогне много по-бързо и лесно да достигнеш до желаните резултати. Ето как да я намериш. Има три варианта. Услуги, продукти и личен бранд. Продукти като физически или дигитални, които да продаваш или препродаваш. Услуги като видеообработка, развитие на социални мрежи, пускане на платени реклами, графичен дизайн и много други. И последно, личен бранд. Тук ти развиваш социалните си мрежи в определена ниша и след това монетизираш по определен начин, например с продукт или услуга. Единствената разлика е, че го правиш като личен бранд. Важно е да знаеш, че не всяко нещо може да се развие много в България. Така че ако ще стартираш твоя бизнес и ще таргетираш българската аудитория, тогава избери сфера, в която ще има повече търсене. Преди да продължа, искам да знаеш, че ако имаш интерес да създадеш бизнес с продажбата на дигитални продукти, можеш да гледаш моето безплатно обучение. Този бизнес модел ми помогна да изкарам 6-цифрена сума и също може да помогне и на теб. Линк за безплатното обучение ще намериш в описанието под това видео. Сега нека продължим. Следващата стъпка е да научиш колкото се може повече информация в тази сфера. Трябва да разбираш добре бизнес модела, в който влизаш. Това не означава, че трябва години наред да учиш без да предприемаш действия. Означава, че трябва да учиш и да действаш едновременно. Аз съм от хората, които много бързо взимат решение за нещо и ако се захвана с него, го правя както трябва. Най-лесният начин да достигнеш до голямо количество информация в сферата, в която искаш да се развиваш, е да следиш хората в социалните мрежи, които се занимават с това. Имай предвид, че многото информация също не е добре. Така че трябва да научиш основата на бизнес модела, да разбереш всички умения, които са ти нужни и след това да работиш докато се учиш. С времето ще изградиш нужните умения и ще научиш бизнеса перфектно. Трета точка е задържи се с един бизнес модел. Разбери, че тревата винаги ще изглежда по-зелена от другата страна на оградата, докато не разбереш, че тя е фалшива. Тоест, всеки бизнес модел ще изглежда като невероятна възможност, докато не започнеш и не опознаеш проблемите му. Реалността е, че всеки бизнес модел има своите проблеми. И ако всеки път се отказваш, когато достигнеш до проблем, така никога няма да имаш успешен бизнес. Погледни най-успешните хора на света. Като чуеш името Бил Гейтс, за колко бизнеса се сещаш? За един, и то е Microsoft. Най-успешните са тези, които са се фокусирали върху едно нещо и са станали най-добрите в света. Хората често се отказват от бизнес модела им, защото не виждат резултати бързо. Това ги кара да си мислят, че изпускат нещо или че има бизнес, който е много по-добър. Проблема е, че всеки е свикнал да получава награда за определен труд. Когато започнеш бизнес и не видиш резултати до един месец, ти се отказваш, защото губиш мотивация. Но за да имаш успех с който и да е бизнес, трябва да си готов да не видиш резултати в рамките на няколко месеца, докато потръгне. Иначе ще си затворен в един кръг, в който стартираш бизнес, минава малко време и се отказваш. След това отново стартираш бизнес, минава малко време и се отказваш. И така никога няма да видиш резултати. Следващата точка е фокусирай се върху прогреса. Сега искам да ти дам съвет, който бих искал някой да ми беше казал преди години. Повечето хора не могат да се задържат в един бизнес дълго време, защото се фокусират върху резултати и провали. Мислят се за нещата, които искат да си купят като кола, скъп часовник, къща и други подобни материални покупки. Или се плашат от провала, какво ще стане, какво ще кажат другите, какво ще ми се случи и така нататък. Разбери, че този тип мислене не те държи дълго в играта. Защото или се разочароваш, че не си там, където искаш да бъдеш, или се парализираш от страх да не сбъркаш. Истинската устойчивост идва, когато се фокусираш върху прогреса. Ако всеки ден правиш нещо малко по твоя бизнес, дори 1% напред, мозъкът ти започва да получава сигнали, че си на прав път. И точно това усещане за движение напред ти дава мотивация да продължиш. Материалните неща могат да те подтикнат да започнеш, но прогресът е нещото, което ще те накара да продължиш. И последната стъпка в нашия план е да си поставиш цел. 10 000 лева не са огромна сума пари. Да, ще ти помогнат да се задвижиш, но може да не са много в зависимост от бизнес модела ти. Ако ги изкараш с физически продукти, печалбата ти може да е 4000. Докато с дигитални продукти може да имаш печалба около 8500 лева. Така че постави си парична цел за определено време. Например, искам да изкарам 10 000 за 4 месеца.
След това разбери колко лева трябва да правиш дневно, за да ги изкараш. Например, ако твой продукт струва 50 лева, ще трябва да го продадеш 200 пъти, за да направиш тази печалба. Това означава, че за тези 4 месеца ти трябва да продаваш по 50 продукта месечно. И това ти идва между 1 и 2 продукта дневно. Когато го погледнеш по този начин, не изглежда като невъзможна цел. Така че постави си първата цел, достигни до нея и след това си постави нова. Така ще можеш да се развиваш. Най-важното е да спреш да премисляш в целия процес, защото това ще те спре да действаш. Приеми себе си като човек, който се изгражда и развива и не очаквай невероятни резултати в първия месец. Отново напомням да прегледаш моето безплатно обучение, линк за него в описанието на видеото. Абонирай се за още стойностно съдържание и ще се видим следващия път.